Продължават да намаляват болните от остри заразни заболявания в Шуменско, сочи справката на регионалната здравна инспекция. През изминалата седмица има общо 15 случая срещу 23 за предходния период. 11 са болните от остри респираторни заболявания и грип. При един пациент от Нови пазар е установена салмонелоза. Миналата седмица един се е разболял от варицела. За сравнение, в предходния период случаите са били 5, сочи още справката на РЗИ Шумен.